Опорено. Обърни към нас, да. Виждаме само един гръб. Да, и едно дето си дъвче ръката. Дара! Пасенче! Зади си ръката. Ти точно па за снимките. Точно за снимките реши да просте. Веждите и хлътват, като се разсърди. Ей! Тя да снимам такова, бе? Клипче снимам. Клипче снимам. Как дружно се обърнаха. Дръж му удариш по главата. Те тия двамата са по-интересни от бебето. Нали? Да, идиотите. Я. Дядо, снимам филмче. Здрасти, дядо, помахай на камерата. И дядо, ако можеш, да се извърне. Котката не знае какво й се случва. Чакай сега да видим Дара как... Ама то не може. Обърка ли се? Виждат се едни сини линии. Не виж от светлината. Не става. Маймуно, оба, не така де. Не така. Чакай, аз през цялото време бляскам на камерата. Това трябва да му махне с дуца. Той го изтерия на целия клип е срам и резил. Ти така за всички клипове, ама накрая... Накрая оп в интернет, нали, на селшание. Маймуно! Ти какво? Като включих камерата, спря се усмихваш, спря си интересна. Какво прави са? Нищо не иска да прави. Спирам.